В едно кралство живееше крал със своите 11 сина и една дъщеря, Елиза. Живееха си те чудесно, докато кралят не се ожени повторно за зла жена, която намрази децата. Тя изпрати Елиза на село, а за принцовете наговори такива лоши неща, че кралят не искаше повече да ги вижда. Кралицата това и чакаше. Превърна принцовете в диви лебеди и те се понесоха над града и горите. Прелетяха и над селото на Елиза и се изгубиха в простора. Стигнаха чак до морето. Когато стана на 15, Елиза се върна в двореца. Беше толкова красива, че мащахата я намрази още повече. Щеше и нея да превърне в лебед, но кралят обичаше дъщеря си и я пазеше. Една сутрин кралицата повика Елиза и натри кожата й с кора от зелени орехи, а лицето й намаза с воняща маз. Вече никой не можеше да познае прелесната девойка, дори родният й баща. Заплака Елиза и напусна двореца. Мислеше за братята си, които изчезнаха незнайно къде. Реши да ги търси и тръгна през полетата и блатата, докато стигна една тъмна гора. Изгубила пътя, Елиза легна на мекия мъх и се спа. Когато се събуди, слънцето вече грееше, тя стигна до едно езеро и се наведе да пие. Изплаши се от мръсното си лице и стресното се отдръпна. После взе в шепи вода и изтри кожата си. Накрая се изкъпа в езерото и отново стана най-прелесната принцеса на света. Елиза сплете коси и продължи из гъстата гора. Скоро срещна една жена с кошница ягоди. Жената й даде от ягодите, а Елиза я попита дали е виждала братята й. Не, каза старицата, но вчера видях до реката 11 лебеда с златни корони. Тя заведе Елиза до един склон, в чието поли лъкатукаше река. Момичето се сбогува с старицата и тръгна към устието на реката, която се вливаше в морето. И ето, че скоро пред нея се разкри чудното безкрайно море, но никъде не се виждаше нито кораб, нито лодка, с която да продължи нататък. Върху морските водорасли тя забеляза 11 лебедови пера. Елиза ги прибра и върза в снопче. Когато наближи зале слънце, Елиза видя върволица летящи лебеди с златни корони на главите. Бяха точно 11. Носеха се един подир друг и отдалеч приличаха на дълга бяла лента. Елиза се скри зад един храст. Лебедите се спуснаха и запляскаха с големите си бели криле. Щом слънцето се скри, лебедовите пера мигом паднаха и на брега останаха 11 млади принцове, прекрасните братя на Елиза. Тя извика високо. Веднага ги позна. Макар и променени, сърцето й подсказваше, че това са нейните братя. Хвърли се в прегръдките им и започна да ги нарича по имена. А те не можеха да се нагледат на красивата си пораснала сестрица. Ние сме омагьосани да летим като диви лебеди от изгрев до зале слънце, рече най-големият. Но когато слънцето се скрие, отново се превръщаме в хора. Живеем далече, отвъд морето. Само веднъж годишно можем да видим родината си и да останем 11 дни. Прелитаме над гъста гора, докато стигнем двореца, в който сме родени. Утре трябва да отлетим през морето в една чудна, но чужда страна. Няма да те оставим вече сама. Ще имаш ли смелост да дойдеш с нас? Да, вземете ме със себе си, извика Елиза. Цяла нощ
принцовете плетоха мрежа от жилава върбова кора и тръстика, в която сложиха Елиза. А когато слънцето изгря и братята се превърнаха в лебеди, те хванаха с клюнове мрежата и полетяха с Елиза. През деня летяха над морето, пътуваха по-бавно от друг път, нали сега носеха сестра си. Започна да се свечерява. Слънцето се скри наполовина и едва тогава Елиза видя една скала в морето. Тъкмо лебедите стъпиха на твърда земя и слънцето угасна. Братята започнаха да се превръщат в хора. Хванати за ръце, те с мъка се побираха на скалата. На сутринта полетяха отново. Пред очите на Елиза се сменяха чудни гледки, прелетяха и край замъка на Фата Моргана. Малко преди залез стигнаха онази земя, към която пътуваха. Там се издигаха сини планини и кедрови гори, имаше чудни градове и замъци. Кацнаха пред входа на голяма пещера, цялата обрасла в зеленина. През нощта на Елиза и се присъни, че лети към двореца на Фата Моргана и че феята сама излиза насреща им. Светла и прекрасна, но напомняща на старицата, която й даде ягодите в гората. Ти можеш да спасиш братята си, каза тя, но трябва да имаш много смелост и твърдост. Виждаш ли тази коприва в ръцете ми? Същата расте около пещерата, в която спиш, и на гробището. Ще накъсаш от нея, ще я смачкаш и от полученото влакно ще усучиш здрави нишки. После ще изплетеш от преждата 11 ризи с дълги ръкави. Ще ги метнеш върху братята си и магията ще се развали. Но от мига, в който започнеш работа, не трябва думица да продумаш, докато не завършиш. Първата дума, която кажеш, ще пронижи сърцата на братята ти като с кинжал. Техният живот и тяхната смърт са в ръцете ти. Феята докосна ръцете на Елиза с парещата коприва. Девойката усети болката и се събуди, а до нея на земята лежеше снопче коприва. С нежните си ръце тя накъса парещата коприва, после я стъпка с боси нозе. Кожата й се покри с мехури, но тя с радост понасяше болката заради своите братя. После започна да преде от зелената прежда. Като залезе слънцето, братята се върнаха и се изплашиха, че сестра им не обелва и дума. Но като видяха ръцете й, разбраха, че го прави за тях. Цяла нощ и цял ден плете Елиза първата риза. Когато започна втората, от към планината се чуха звуци от ловджийски рогове. Елиза се уплаши. Не след дълго ловците спряха пред пещерата. Най-красивият от тях беше кралят на страната. Той се приближи до Елиза, омагьосан от красотата й, и я попита: Как си попаднало тук, прелесно дете? Елиза само поклати глава. Не смееше да говори. Ела с мене, каза кралят. Ако си толкова добра, колкото и красива, ще заживееш в двореца ми. И той я сложи на седлото си. Елиза плачеше и кършеше ръце, но кралят я поведе със себе си. При вечер стигнаха града и кралят я въведе в двореца. Сред високите мраморни зали пееха фонтани, но Елиза не гледаше нищо. Плачеше и равнодушно се оставяше да я обличат в дрехи на кралица. В тях девойката бе тъй ослепителна, че всички придворни и се поклониха,
а кралят я провъзгласи за своя годеница. Но Елиза оставаше все така тъжна, докато кралят ни показа малка стаичка точно до спалнята й. Беше украсена с зелени килими и приличаше на пещерата, където намериха Елиза. На пода лежеше сноп копривена прежда, а от тавана висеше изплетената риза. Тук ще си спомняш предишния си живот, каза кралят, а Елиза за първи път се усмихна и целуна ръката му. Скоро нямата горска хубавица стана кралица. Нощем Елиза тихо се измъкваше и отиваше в стаичката, където плетеше риза след риза. Но когато започна последната коприва да свърши, тя се досети, че такава коприва расте на гробището и в една лунна нощ се запъти натам. Не щеш ли кралският архиепископ я видя и проследи. Той реши, че Елиза е магьосница и съобщи това на краля. На другата вечер двамата проследиха девойката до гробището и кралят заповяда да хвърлят жена му в тъмницата като магьосница. Дадоха й за възглавници набраната коприва, за завивки и сплетените ризи. Но тя само мълчаливо се залови за работа. Дойде утрото и стражите поведоха Елиза към смъртта. Момичето не спираше да плете. И ето последната риза беше почти готова. Изведнъж от небето долетяха 11 лебеда и накацаха около момичето. Палачът посегна към Елиза, но тя успя да метне ризите върху лебедите и пред всички се появиха 11 красиви принцове. Само най-младият имаше крило вместо ръка, защото Елиза не успя да довърши неговата риза. Сега мога да говоря, каза тя. Невинна съм. Да, тя е невинна, каза най-големият брат и разказа всичко. В този миг всички църковни камбани зазвъняха сами и към двореца тръгна сватбено шествие, каквото никой досега не бе виждал.